Още една тема за разговор, уважаеми зрители, в Сутрин с нас на 13 април. Гост е Ростислав Курдов, който е председател на регионалната фармацевтична колегия в Стара Загора. Добро утро ви казвам, или добър ден вече. Благодаря ви, че приехте поканата за това участие, защото телевизия Загора разбра, че аптеките, фармацевтите и в нашата област днес ще направят предупредителни стачни действия или в подкрепа, да кажа, на нашите зрители към вашия председател на Българския фармацевтичен съюз, професор Асена Стоименова. Знаете, всъщност вие ще кажете причините. Да, причините. Здравейте първо на всички ваши зрители. Причината е, първо ще кажа, че не стачни действия, активни, просто в Българския фармацевтичен съюз прикани по едно и също време, както се казва, да дезинфекцираме. Часа е 12 часа, така че по никакъв начин не се касае за стачка. По-скоро да изразим подкрепата си към професор Асена Стоименова. Няма да затваряте аптеки? Не, категорично не. На този етап не се предвижда. Категорично да кажа, че това не е протест, не е стачка. Това е изразяване на подкрепа зад нашия председател. Всъщност, за какво става въпрос? Да, да напомним казуса. Да, казуса е, че на 10-4, т.е. петък 2020 година, всъщност на професор Стоименова беше официално повдигнато обвинение, цитирам, за серия от изявления, будещи неоснователно тревога от гражданите в условията на извънредно положение. Разбира се, и касае специално за нейни интервюта, които са дадени на 7-4 по БНР и БНТ, в които тя по-скоро повдига въпроси, свързани с условията на лекарствено снабдяването в условията на извънредно положение, коментира така, на повишеното напрежение върху фармацевтите през последните няколко дни, коментира също така същността на генеричната замяна с съгласието на пациента отново в условията на извънредно положение. Така че най-общо това е всъщност това, което коментирам в интервюто. Какъв е прочета на вашите колеги на това действие на прокуратурата? Ами най-общо ние действието на прокуратурата абсолютно не желаем да го коментираме, но всъщност причината, за да се така надигнем и не само в Стара Загора, абсолютно всички фармацевти, е по-скоро, защото смятаме, че действията, които са извършени от професор Стоименова, те са първо на базата на данни, които тя получава ежедневно от колегите в страната, които работят по аптеки. Второ, тъй като тя е изпълнила едно наше задължение на всички фармацевти и то дори ни е вменено с така наречените правила за добра фармацевтична практика, които са и обнародвани в Държавен вестник, т.е. с съвсем сериозен нормативен документ, в които нашата задача е да информираме пациента за всичко, което се свършва относно неговото лечение или съответно лекарствено снабдяването. И в тази връзка по-скоро ние искаме с действията си, с плакати, които ще бъдат поставени на аптеки, по-скоро да изразим съпричастност към това, че всъщност тя е направила нещо, което е свързано с нашата работа. И по никакъв начин. Не само, че не е изцеляло да всява паника, а напротив, през всичките дни, които, особено в първите дни след обявяване на извънредното положение, беше върху натиск, така сериозен, хората така тръгнаха към аптеките съвсем разбираемо. Фармацевтите се справиха, за което искам да благодаря аз лично на всички мои колеги, не само от област Стара Загора въобще. И смятам, че пациентите много слабо усетиха всъщност някакъв недостиг, защото реално погледнато недостиг на продукти се случва редовно. В смисъл, аз съм сигурен, че всеки... И във всички браншове. Във всички браншове, в смисъл, не само в момента на извънредно. Недостиг на лекарства, знаете, предвидена е дори процедура, когато определен завод в Европа или не само има някакви затруднения в производството, уведомява за това, и това ще продължи по-дълго време, уведомява за това изпълнителната агенция по лекарствата, Националната здравноосигурителна каса. Това е вменено като задължение. Това е вменено като задължение, така че недостиг някакъв временен на продукти се получава постоянно и не само, пак казвам, в условията на извънредно положение. За това не виждате и причина? Не, напротив, аз искам да наистина от тази трибуна да успокоя абсолютно всички граждани на Стара Загора, че аптеките, фармацевтите ще продължават изключително съвестно и професионално да изпълняват своите задължения, както винаги са го правили.
и ще направи всичко възможно, каквито и да било затруднения да има най-вече заради повишеното търсене на определени продукти, всъщност пациента да не го усети. Регулираха ли се нещата така? Защото наистина е факт, може би и в по-малките градове още повече, през първата седмица, особено на обявяването, да купуваме ли маски, дезинфектанти, беше една лудница. И наистина беше сериозно и за вас беше предизвикателство. После се появиха вече на по-завишени цени, което също може би е нормално, аз не съм специалист, не мога да твърдя, но се очаква, след като има недостиг на нещо, да го видим с различна стойност. Било ръкавици, дезинфектанти и така нататък. Значи в първите дни наистина системата като цяло и традиционна аптеката ни очакваше потребление много пъти по-голямо от обикновеното. И на маски, и на дезинфектанти, и на ръкавици. Малко по малко, да, имаше необходимост от това да бъдат променени заявките на централно ниво. Смисъл, всяка аптека, искам да го кажа много ясно на зрителите, всяка аптека се снабдява с лекарства от големи складове на едро. Така че какво има в аптеката е пряка зависимост от това какво има в складовете. Самите складове също не бяха подготвени. Причината за по-високите цени в никакъв случай не се корени в аптеката. Там има, особено на лекарствените продукти, много ясна регулация, кое колко. Да, нека това е важно да припомним. Кое колко може да струва. Значи искам да го споделя, че никакъв случай няма да наблюдават повишаване на лекарствени продукти, които хората си купували по здравна каса, включително и на продукти, които ние наричаме стерминоци, т.е. без рецепта, технични температура понижаващи продукти за повлияние на настинка. Защото те са с регулирани цени. Тези, които са по лекар специални, имат пределни цени. Т.е. има проценти, през които, извинявам се, които могат да минават зависимост от стоеността, а пък лекарства без лекар специални имат пределни цени. А другите продукти, всъщност търсенето им, въобще в глобален аспект, разбира се, и недостига доведе до повишените цени, но аз мисля да успокоя, че в момента по-голяма част от аптеките разполагат с маски. Да, щях да ви питам в складовете сега има ли най-търсените продукти, но да не ви пък обвинят сега като не гледат. Кажете, истината кажете. Истината е, че... По-лесно ли се снабдявате? Аз смятам, че първо искам да кажа, че почти съм на 80%, 90% сигурен, че няма аптека в момента, която да няма дезинфектант. Дори преди да дойда, видях колеги, които поддържат и Facebook страници и така нататък, уведомяват пациентите си чрез тях, че имат от всякакви разфасовки, всякакви разновидности. Относно маски, в аптеките те специално маските не идват през складове на едро, а вече ги произвеждат частни различни фирми, които даже пренастроиха на индустрията производство. Да, държавна политика да пренастроят, така че идват от тези места. Има ли маски? Има. Защото са задължителни, знаете, до 26 април. Има маски, смятам, че хората няма да бъдат затруднени. Аз виждам, че вече извън аптеките се продават на доста места. Така, а по селата, какво ви е впечатлението там, където хората по-трудно имат достъп до аптечна мрежа? Значи, достъп до аптечна мрежа в селата си остава проблем. Поради много причини, те не са тема на разговор сега. Абсолютно не са в резултат. Но аз, така, което е моето впечатление, че все пак хората са настроили към липсата на аптека. В момента при затрудненото пътуване и предвиждане техни роднини им помагат. Освен това, около близките села, там където има по-големи населени места, например Раднево или Черпан, там има достатъчно количество аптеки, така да употребя думата количество, достатъчен брой аптеки, които да задоволят напълно необходимостта. За да можем да изпълняваме заповедта всички, като съвестни граждани, да ни говорим, че много общински власти по места решиха да закупят някои, раздават даже и безплатно, но това е също друга тема. Когато бяха интервютата на професор Стоименова, наистина беше пика на търсенето на тези трудно намиращи се в началото продукти, но тогава се извършиха и много проверки по аптечната мрежа. Аз лично си спомням, защото се сблъсках с това, търсейки антибиотик, не ми дадоха на няколко места. Бяха категорични вашите колеги, има заповед, в която без рецепта не може да се закупи.
Как ви се отразиха тези проверки? Разбрахме, че няма някакви нередности фрапантни. Професор Стоименова вчера каза в национален ефир дребни констатирани, абсолютно, такива перманентни някои проблеми, които са наблюдавали. Но това беше допълнителен стрес-тест за вас, предполагам. Абсолютно. Абсолютно, да. В началото, наистина, проверките така тръгнаха имаше доста повече от един или двама проверящи, които обикновено сме смикнали да виждаме в аптеките. Аз също нямам данни на територията на област Стара Загора да има констатирани сериозни нарушения. Констатирани са дребни, разбира се, както се казва, който не работи, той не греши, но в никакъв случай нямам данни някой да заспекула или изкуствено повишане на цените. Но да, колегите бяха допълнително стресирани, мога да го кажа, защото на фона на всички проблеми, които се опитвахме да решим, пациентопотока, който да бъде обслужен, да не създаваме струпване на хора, това наистина беше сериозен стрес тест. Спомняме се едни медиите как в репортажите си в първите 15 дни на това извънредно положение показвахме хора на опашки само пред аптеки и хранителни магазини. Абсолютно, да, така е. Относно даването на продукти без по лекарско предписание, без рецепта, тук абсолютно всички колеги сме категорични. Ние, въпреки че лекарите така напоследък се раздрази конфликта, генерична замяна и така нататък, напротив, ние винаги сме работили в много сериозна симбиоза с лекарите. И фармацевта наистина има ролята да посрещне пациента в началото, особено в този момент на заредно положение, с 3-4 въпроса да придобие реална представа върху неговото състояние. Особено когато пациента потенциал няма достъп до личния лекар поради така много причини. Така е, по много причини, да. И реално не може да осъществи преглед. Нали? България телемедицината не е толкова разпространена. И мога да ви гарантирам, че винаги когато фармацевтът е разпознал проблем, който е налага консултацията с лекар, той изпраща пациента. Това е било винаги, това ще бъде и за напред. И прекалено наистина пациентите да не се сърдят, когато фармацевтите не искат да им дадат продукт по лекар списание без рецепта. Бялата рецепта, която изглежда на пръв поглед една хартийка, реално е официален документ. Реално това е документ, който е за комуникацията между фармацевта и лекаря, но и той си има своите реквизити, които го правят наистина официален документ. Така че всеки би трябвало да спазва и все повече спазва законодателството. Значи не се дават определени лекарства без рецепта, въпреки че ние българите сме се свикнали, пък и южните народи, да ходим и да си искаме, но това се промени и регламентира се. Абсолютно. Искането винаги е било искане, винаги сме чували какви ли не и обиди, включително искам да кажа от някои хора. Нали, със сигурност, със сигурност да. Аз лично съм го преживявал няколко пъти, но правилата са си правила. Както в момента излизаме и казват правилото, че трябва да носим маски, за да излезем, това е правило. Да, значи откакто излезем заповедта на министъра без антибиотики и там определени типове лекарства без рецепта, в никакъв случай, дори това се спазваше. И да, се спазва, това се спазва, сега се спазва още по, защото сега хората го виждат написано и на аптеките отвън, за да не чакат излишно. Излишно и да не се надяват, че ще минат метър, така, както има на българска поговорка. За какво бяха тези проверки? Основно за спекула ли? Сега, проверките, да, те по-скоро бяха доста всеохватни. Доколкото имам данни от колегите, проверявани са чисто от НАП, от Българската агенция по безопасност на храните, от РЕЗИ, доколкото разбрах и от Комисията за защита на потребителите. Така че всеохватна беше проверката. Така поне официално смятаме, че наистина става въпрос заради спекулата, но аз пак казвам, искам да успокоя наистина всички хора. Няма да се наложи да варят повече от джоба си за лекарства, когато става въпрос за да зависи това нещо от фармацевта. За да може да се повишат цените на продукти по лекарско предписание, има доста стъпки, които трябва да се изминат. Има определени правила. Има предварително уведомяване на първо набора се връща с после на комисията по цени и реимбурсиране. Така че не може да стане от днес за утре това нещо. И за лекарства, които са необходими за хипертоници, за хора, които са с астма, хоп и други хронични диабет,
Мога да бъда съвсем спокоен, че това няма да доведе до покачване на цените. Към момента каква е ситуацията с снабдяването на лекарства на областта? Урегулирани са нещата. Нямате така информация, която да подавате за липса на някой. И то... И пак ви казвам, има винаги дефицит на определени... Но в момента, но, как... да, в момента, доколкото знам, нали, някои от противовирусните, примерно, липсват, но епизодично, примерно, склада доставя, така, ние се снабдяваме, зависимост от търсенето. Но... Не се наблюдават извънредни такива ситуации не се, във вашия сектор? В момента за област Стара Загора, защото аз мога да кажа за тук контактувам с колегите, няма преценение нещо да не може да бъде. Почват малко по малко нещата след първоначалния бунт да се регулират. Даже смело мога да кажа, че и търсенето и в аптеките, т.е. посещението в аптеките са намаляли също, тъй като те хората ограничават. Или са изкупили това, което им е необходимо за месеца? Да, вероятно, но ограничаването на излизането всъщност ограничава посещението в аптеките, така че нещата се урегулират. Имате ли информация за затворени аптеки на територията на областта за неспазване на заповедта на министъра за даване? Категорично няма такива. А как стои въпроса с човешкия персонал в тази пандемия? Има ли болни ваши колеги? За Стара Загора нямаме проблеми с платени, неплатени отпуски, гледане на деца. Аз искам пак да кажа, че много благодаря на колегите. Те удържаха на първоначалния на натиск и аз мисля, че и пациентите не успяха да разберат дефицит на фармацевти, на кадри в аптеките. Няма данни официално в момента някой от колегите да е заболял от COVID. Нали? Ние получаваме постоянно справки. Разбира се, прикамвам пациентите първо да пазят себе си, когато влизат в аптеки, второ да пазят и фармацевта, защото това е жизнено важно, за да може да продължи. Като че ли ние пациентите сме много послушни на опашки пред аптеки, защото така сме някакси по-смирени. Това ви помага по някакъв начин. Абсолютно, да. Аз и на пациентите... Чисто психологически. Да, и на пациентите искам да им благодаря. Значи, трябва да имат търпение в момента, нали, в аптека се допускат от един до двама, максимум трима, ако вече е голяма. Да, това е, между другото, и за в бъдеще е доста по-безопасно за тях, защото трябва да приема аптеката е здравно заведение. Както в болницата влизат предимно болни хора, така и в аптеката влизат предимно болни хора. Да си купят лекарства, защото да, защото, нали, ще се радваме да влизат повече хора, които си търсят профилактика, но за съжаление, нали, повече са болни. Статистиката в България е друга. Да, статистиката е друга. Така че хората трябва да се пазят. Благодарим за дисциплината. Приканвам ви да не се пререждат. Всеки един ще бъде обслужен. Всеки един колега работи на максималните си обороти и прави всичко, което е възможно. За да бях впечатлена от една ваша... от един ваш колега. Българка, фармацевтка, която работи в аптека в Лондон. Как тяхната система позволява, те са и като лекари, или да предложат нещо, онлайн рецептата или онлайн SMS-а от лекуващия лекар. Това в България ще го видим ли? Дали тази ситуация на пандемия, това извънредно положение, ще ни накара да си облекчаваме взаимно дейностите, които трябва да извършваме за в бъдеще? Значи тази ситуация на извънредно положение на пандемия всъщност доведе до, знаете, до стартиране на забързване и стартиране на процедурата по въвеждане на електронното здравеопазване в България. Много компании... С кратък хоризонт за сега до края на ноември. Поне да, разбира се, имайте предвид, че има много детайли, които трябва да бъдат изчистени. Аз лично скоро също участвам в много демонстрация. Много години ги чистим, да. Обаче. Пък е... сега се работи наистина активно. Миналата седмица участвах в демонстрация. Имах нужда да наблюдавам демонстрация на електронна рецепта, тъй като фирма, която дава собствения си труд, искаше консултацията на група фармацевти. Това така, е добра новина, че се работи в момента, казвате усилено. Да, смисъл, хората имат всички имаме сметка да имаме електронната рецепта и не само електронното здравеопазване въобще. Аз смятам, че както хората искат лекаря да им отделя повече време за да ги прегледа, така и хората искат фармацевти да им отделя повече време за да ги консултира в аптеката. Така че това може да бъде само от полза на всички. Надявам се искрено процесът да завърши. Дали ще е ноември, дали ще е декември, да завърши всъщност и той да бъде ефективен. Да намерим ползите от
Това е извънредно положение да. Във всяка хората, една сфера хората са казали, на дейност. Когато живот ти поднесе лимон, направи си лимонада, надявам се това да се случи. Но в най-важния сектор в здравеопазването е колкото по-бързо, по-скорошно, по-добре и по-правилно ситуирано. Ами да, със сигурност търсят се консултация. Аз пак казвам, да, търсят консултация на фармацевти. Пак да се върнем към първоначалната тема. Професор Асена Стоименова, как ще я подкрепите днес и за в бъдеще? Каква е насоката, по която мислите? Ами, днес основно по този начин, часа? Да, 12, единствено, което прекамваме, просто всички да дезинфекцират, така иначе аптеката е задължена на период време да дезинфекцира. Просто се дезинфекцираме по едно и също време. И това, което, как ще подкрепим професорството, има много просто. Нашето решение не е да правим, така наше предложение не е да правим протести, да пречим на пациентите. Напротив, пациентите, това е нашата задача, да им опазваме здравето. Напротив, още по така видимо ще получават нашата консултация и ще получават информация от нас по всички въпроси, които тя ги интересуват. Тоест, колегите през времето, в което дезинфекцират и когато вредните изпарения на дезинфектанта не позволяват престоя в аптеката, всеки колега, така прекамваме да излезе отвън хората, които изчакват на опашката, да го попитат, как се казва, дори от последния ред, нещо, което в аптеката ще ги забави. Така че, освен, че ще поставим такива плакати, които с лозунга аз съм Асен, аз съм фармацевт, избирам да бъда информиран, всъщност, освен това, всъщност, ние напротив, ще увеличим консултацията и контакта си с фармацевта, с пациента. Какъв резултат очаквате? Ами, надяваме се всичко да се изясни и това да приключи, но вижте, нашите действия като фармацевти и в момента просто са катализирани. Иначе ние отдавна всъщност имаме желанието пациента да разбере всъщност важността на фармацевта в системата на здравеопазването. Активно самия той да започне да черпи дивидендите си от това, че използва консултация на фармацевта. Така че ефекта очакваме наистина хората да разберат, че фармацевта може да им бъде доста полезен. Това е добре, но лично за вашия председател? Пак казвам, надяваме се... Да бъдат снети обвинения, да, може надяваме би. Се. Да, ние показахме професор Стоименова. Между другото, освен от целия ваш бранш, тече и онлайн петиция, да, за граждани. Да, петиция. Много хора, чии политици я подкрепят. Ами да, защото, пак казвам, всички нейни изказвания се базират на ясна и точна информация. Всъщност, дори именно на 10-ти Европейската агенция по лекарствата, Европейската комисия излязаха с официален документ, който е включително е преведен на български език като страна членка на Европейския съюз, в който приканват, нали, местните организации, които отговарят за лекарствено снабдяване, да преразгледат процеса, да видят дали не се очаква някакви затруднения. И то е най-вече за глобалното масово потребление. Говорим за България. Така че предизвикателствата пред вашия бранш също те първа предстоят. О, да. Говори се, че започва да се произвежда и това лекарство, което трудно произнасям. Да, няма Боркуин, да се пробвам. Да, в България. Ами, това може би добра новина за сега информацията, която имаме, че всъщност лекарството се произвежда, но то ще се използва по време на болнично лечение. Да. Нищо по-хубаво от това е да чуваме, че ние можем да го направим. Че ние можем да го направим, че другото, което е, че има някакви данни сигурни за повлияние ефективно на да, този вирус. Да, това е тема за научната да, среди, така, ще че, си да, кажат. Така че за нас това е още, и като фармацевти това е важно, защото да знаем какво и как можем да подобрим. Добре, благодаря ви за този разговор. Наистина също. Успех на вашата кауза. Следим ситуацията и случая с професор Асена Стоименова. Аз лично гледах нейните интервюта и бях впечатлена от спокойствието, компетентността, но това е мое лично мнение като журналист. Пускам ви от това студио час и 15 минути преди да дезинфекцирате обекта, абсолютно, в който работите. Благодаря. Дами и господа, Ростислав Курдов, председател на регионалната фармацевтична колегия ГОС в Сутрин с нас на 13 април. Хубав ден от мен и от екипа на телевизия Загора. До утре точно в 9.